Добра среща, уважаеми зрители! Аз съм Каролина Дичева, а този брой на фолклорна трапеза е четвърти за месец януари. Всеки януари ние правим ретроспекция на излъчваното от нас през предходната година. В първото, второто и третото издание на фолклорна трапеза от този месец ние ви припомнихме най-интересните моменти, съответно от първото, второто и третото тримесечие на 21-а. За днес остана да ви припомним темите от четвъртото тримесечие. Ще обхванем месеците октомври, ноември и декември. Един от акцентите през октомври беше темата за историята на храненето и по-конкретно научните открития, правени през вековете. Работейки по тази тема, екипът ни се натъкна на изключително интересни исторически факти, един от които днес ще ви припомня. Първият записан, така да го наречем, хранителен експеримент може да бъде открит в книгата на Даниел в Библията. В нея се разказва, че Даниел и неговите приятели били заловени от царя на Вавилон. Това се случило по време на нашествието в Израел. Избрани за придворни слугите трябвало да споделят царската храна и вино, на което пленниците възразили. Причината била, че предпочитали зеленчуци и вода. Това било в съответствие с еврейските хранителни забрани. Главният домакин на царя неохотно се съгласил. Даниел и неговите приятели спазвали хранителния си режим 10 дни. След този период били поставени в физическо съревнование с хората на царя. Тъй като се оказали по-силни и по-здрави, им било позволено да продължат с диетата си. А сега ние продължаваме с музикално изпълнение. Ретроспекцията ни за 2021 продължава с ноемврийските теми в фолклорна трапеза. Следващото, което ще си припомним, е онлайн интервюто ни за кулинарните традиции на Габровския край. През ноември поводът за това беше електронното издание на книгата «Българският код за вкусност». 199 рецепти записани, съхранени, представени на кулинарни фестивали и конкурси. Съставител на сборника е етнографа Величка Илиева, с която именно осъществихме онлайн срещата ни. Да си я припомним сега. Здравейте, госпожо Илиева! Благодаря ви, че приехте поканата на екипа ни за това интервю. Как сте? Здравейте, благодаря, добре съм. Знаем, че дълги години сте била етнограф в регионален етнографски музей на открито Етър. Там ли открихте и записахте тези 199 кулинарни находки, поместени в сборника?
Да, като работих в регионален етнографски музей Етър, правихме теренни проучвания на територията на Габровска област, бившия Габровски окръг. Така че в годините от 1975 година насам аз събирах рецепти, част от които са включени в това издание Българския код за вкусно. Искам да уточня, че историческия период е от края на 19 век до около 50-те години на 20 век. Обхваща материали, които са събирани на територията на Габровска област, но също така има включени рецепти от проведени в последните 15 години в музея конкурси, в които са участвали читалища, музейни колективи, индивидуални изпълнители. Аз съм събирала техните рецепти и част от тях също са включени в изданието. След толкова много срещи и теренни проучвания, както споменахте, имате ли еднозначен отговор на въпроса какво е храната за българина? Храната за българина е в основата на човешкото здраве и в това отношение тя е важна. Тя отразява както традициите в областта на храненето, така и географски, климатични условия, обществено-економическото развитие, обичаите, религията, културата. Тя е издигната в култ от балканджиите в нашия район и не само на него. Общо взето, хората подчиняват своята трудова дейност в миналото, преди всичко да осигурят храна на семейството си. А какво е отношението на габровци към хляба и кои са основните тестени изделия? Хлябът е издигнат в култ не само от габровци, а от цялото българско население и той е основната храна. Местните хора казват, друго да няма хляб и сол, като има, човек няма да остане гладен. По този начин хляба се нарежда на първо и основно място в храната на местното население. Хляб се меси във всяка къща всяко семейство по 2-3 пъти седмично, понеделник, сряда и четвъртък. Това е хляба, който се меси за цялата седмица. Ако се меси в петък и събота, вече първо се дава за Бог да прости, а тогава за семейството. Хляб месят малките момичета, младите жени, младите невести и задължение на всяка майка е да научи момичето си да меси хляб, за да е подготвено, когато отиде в новото семейство. Хляба, освен ролята си на обикновена храна, присъства и в различни поверия, поговорки, песни, ритуали, обичаи. Тогава неговата окраса и форма са различни, подчинени на ролята, която имат в обичая. А какви други тестени изделия са се приготвяли в миналото от габровци? Основната храна наистина са тестените изделия. Може би на второ място се нарежда качамака, който е познат под различни наименования в цялата страна. След него следват различни изделия, като триеница или трана, както се нарича. Това е пак брашно, попарено, което се прави на бучки и после се яде на попара. По-късно, след 1910 година се забелязва в селата така един интерес към микиците. Най-напред пред църквите в неделя винаги е имало един човек, който донася така големи количества микици, които продава. И така микиците постепенно завоюват едно важно място в бита на хората и се превръщат и до сега
мяса, любимо ястие. Може би след около 1920 година под влияние на модата от града се появява юфката и общо взето това са тестените, основните тестени изделия, които присъстват в местната кухня, но в храната на местното население важно място има и растителната и животинска храна. Района има планински и полупланински характер. Населението се препитава от животновътство, земеделие и затова растителната храна е толкова популярна. Ястия от боб, от картофи, от куприва, лапът, лопуш са популярни през различните сезони. А местните и млечни храни, добити от животновътството, имат също важно място. Това са в основна, съществено място наистина има, имат и млечните изделия, приготвени от мляко, сирене. Характерен за района е известният бял мъж, който се приготвя, който е храна, която се приготвя по Петров ден и така е свързана с овчарството. Да, споделихте за основните хранителни продукти, които са използвали габровци, най-вероятно и все още използват. А има ли суеверия при приготвянето и при храненето? Много, защото всяко семейство тогава се е подчинявало на закони, които е спазвало, символ, патриархалното семейство живее един задружен живот, който общо взето така минава около огнището, където се приготвя храната, където се хранят и независимо от числеността на семейството, всички се хранят заедно, има специални изисквания, кой къде трябва да седне около малката маса, наричана тук паралия или софрага в други райони, кръгла дървена маса, на която първо сяда най-възрастния, до огнището, до него сядат неговите синове, срещу тях сяда неговата съпруга, снахите, дъщерите, на отделна малка паралийка сядат децата, като само мъжете сядат на столчета, жените преклятват на коляно и така се хранят всички заедно винаги. Първо се слага хляба и солта, за да ни, да ни влезе дявола, като най-възрастният член на семейството, бащата или дядото, разчупва хляба, раздава на всички. Твърде много забрани има около храненето, като някои от тях са, например, не трябва да се говори с пълна уста, не трябва да се присяга или подава нещо през паралията, през софрата, не трябва да се гребе до дъно супата, то тогава е чорба, не трябва да се троши хляба или пък да се стъпва по трохите и много такива, които са все свързани с запазване на здравето и благополучието на семейството. Интересно ни е да научим и каква посуда са използвали в миналото габровци. Най-важният предмет, който се използва във всяко семейство, това са нощвите. Едно дървено корито, в което се меси хляба. Понеже хляба е най-важната храна, така и нощвите заемат най-важно място. Ако, например, в семейството, младото семейство остане при родителите, ползват се старите нощви. Но ако то влезе в нова къща, по никакъв начин не се позволява от старата къща да се вземат нощви, а се купуват или правят нови. Струнката или ситото, с което се пресява брашното, го купува младата булка още първата неделя след сватбата,
когато отива на пазар в града. Други така атрибути, свързани с приготвянето на хляба, това са едни дървени големи лопати, с които се мята, както казва, хляба в огнището. Най-важните предмети, които се ползват, това са глинените, които най-рано започват да се използват и най-късно излизат от употреба. Гарнетата, в които се вари боб и всякаква, всички други ястия, дървени глинени паници и чинии, дървените лъжици и 20 век вече сериозно навлизат медните, бакърните съдове. От това колко бакърни съдове има едно семейство, се съди по неговия статус, колко е богато. Това са особено типсиите, тавити, които са с релефна украса и те винаги са свидетелство за едно богатство на семейството. Сахани, тенджери, това са тигани, това са съдовите, които през 20 век навлизат сериозно в всяко семейство в селата и то започва да приготвя храна в него, като периодично съдовите се калайдисват по хигиенни съображения. Колко пъти дневно са се хранили габровци и какъв е бил етикета при хранене? Зимно време хората се хранят обикновено два пъти – сутрин и вечер. Като сутрешното хранение е сериозно. Ядат се чороби и попари, тестени изделия, защото хората са свободни и са вкъщи. Вечерата винаги е от топло приготвено ядене. А лятно време, сутринта е подобна на закуската е подобна на зимната, но на обед обикновено хората, когато са извън дома си и работят на нивата, както казват тук на къра, тогава се ядат варени яйца, сламина, лук, сирени, чушки, изобщо такива сухи неща, които могат да се носят извън дома, а вечерята е също толкова богата, колкото и при зимното хранени. Общо взето, лятото хората по-малко внимание обръщат на храненето и сутрин и на обед, а вечер е, то винаги е по-обилно, когато се събира цялото семейство. А вие самата имате ли любими рецепти от сборника? Аз харесвам много от рецептите, но имам две, за които ще кажа, които са свързани по някакъв начин с моя живот. Едната е традиционна рецепта от този край, където съм родена. Това е лучник. Лучник, който се прави като вид баница с плънка от лук, много орехи, плънка от доматяна салца се прибавя, копър. Това беше любимата рецепта на моята баба по майчна линия и когато бях дете и ходихме на гости на баба ми, тя винаги правеше лучник. По-късно моята майка, също като се връщах от града, където учих, тя също приготвяше лучник. Сега аз продължавам тази традиция. А другата рецепта, има я също в българския код за вкусно, това са фъчове. Това са вид бомбони, които тази дума и тази рецепта за първи път я чух и видях, когато започнах работа в Етера. В Етера има една възрожденска механа и там една Леля Дешка, една от готвачките, винаги в обедната почивка казваше, елате момичето да ви науча как се правят фъчове. Една проста, елементарна рецепта, много
с много малко продукти, много економична, а много ефектна. Тоест бомбони, които се правят от, само от захар, вода, един белтък и орехи. Но много капризна, вари се един захарен сироп, към, който се прибавя към един разбит на сняг белтък и се обърква с орехи и се изсипват върху гладка повърхност с две лъжички и се получават едни бомбони с неопределена форма. Има ги като наименование и скалички, но друга рецепта по друг начин. Та това са моите две любими рецепти от българския вход. Код за вкусно. Спомням се от моето минало. Да. Благодарим ви за този разговор. Наистина ни беше много интересно. Поздравяваме ви с издаването на този сборник, който е лесно достъпен в интернет за всеки, да, който желая да го разгледа. Следващите минути ще ви припомним още една от темите в ноемврийските издания. Нашата видеоретроспекция ще продължи с припомняне на фолклорните изпълнения и интервюто ни с група за автентичен фолклор Дунята от село Черничево, община Крумовград. Този състав ви представихме през ноември в рубриката Етнонаходка. Ето с какво заслужи вниманието на екипа ни и тогава, и сега. Yeah.
Здравейте и добре дошли в Поморие. Как се чувствате в днешния фестивален ден? Ами изключително развълнувани и щастливи, че спечелихме златото. За първи път ли участвате в световния шампионат по фолклор? Не, за втори път. Мисля, че преди 3 години сме участвали. Тогава спечелихме сребърен медал, а сега вече спечелихме златния. Какви впечатления успяхте да съберете от случващото се тук на сцената и около сцената на шампионата? Как почувствахте атмосферата? Ами атмосферата е страхотна, организацията е страхотна, за което благодарим. И изключително се радваме, че можахме да участваме в самия фестивал. Хайде сега да разкажете повече за състава, който представлявате, откъде идвате, с какво се занимавате? Ами, ние идваме от община Крумовград, село Черничево. Групата ни е създадена през 2013 година и вече 5-6 години участваме в различни фестивали. Какъв фолклор изпълнявате? Автентичен фолклор изпълняваме. Конкретно тази вечер с какво се представихте тук пред публиката на Поморие? Тази вечер се представихме с две автентични пеени хора, които са съвсем автентични от нашия край, не се играят никъде. И три автентични песни, които също са местни и не се изпълняват никъде другаде. Този репертуар свързан ли е с определени празници от календара на българина? Изпълняват ли се в определени моменти от годината или са мегдански? Ами не, по принцип са мегдански, обаче в самите песни има доста смисъл и смисъл, нали, едно време се това се е случвало наистина. Богат ли е избора от фолклор на Черничево? Има ли още находки, които да очакваме да ни покажете? Ами има, да. Ние имаме два издадени диска с 50 автентични песни, които сме си ги запазили и продължаваме да предаваме на младото поколение, както виждате. Държа да ви поздравя за тази преемственост, която сте постигнали. Носиите, в които сте облечени, какви са, от кога са? Ами, едната е родопска носия, другата е тракийска. Родопската е тази? Родопската е тази, която съм аз, а тракийската е тази, която са облякани момичетата. Благодаря ви за това интервю. Радвам се, че успяхме да се видим тук в Помори и живи и здрави! Ще ви очакваме до година. Да, да, да. Живи и здрави. Благодарим. Срещнали са два.
Планински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти и от всички жанрове на фолклорното изкуство. 25-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 12 до 16 май 2022 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 12-то издание на български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 7-та световна купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията! 10-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисаря България. 2-6 юни 2022 година. Стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма, ще представят фолклора на Балканите. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2022 година очакват победителя в надпреварата. Заповядайте! Видеоретроспекцията на фолклорна трапеза за 2021 година продължава. Остана да припомним темите и на декемврийските издания на фолклорна трапеза. В първото предаване ви показахме поредица от ястия за Никул ден. Във втория брой излъчихме рецептите на едни от най-вкусните постни ястия, подходящи за приготвяне през дългия коледен пост. В третото предаване ви разказахме за Бъдни вечер и Коледа в различните региони на България. А в четвъртото отново готвихме, този път новогодишния стия. И така, хайде да си припомним една от новогодишните рецепти – гювеч с свинско месо. Рецептата, която предстои да ни изготвят сега Лелеценка и Миглена, е гювеч. Малко повече, как приготвяте в козаревец този гювеч, преди да започнем да го готвим? Ами, в гювеча е характерно, че се слагат много зеленчуци, значи картофки, лук, чушки, патлажанчи, бамия, доматенци, всичко да се даде вкуса на ястието и с месце през зимата, особено когато хората са се заклали прасенцата, е по-вкусен с месце. Всичките продукти са от вашата градина, нали? Да. Местни са, не са от пазара? Не. С какво започваме най-напред? Най-напред започваме с патлажана, ще го обелим, ще го нарежем на дребничко и ще го посолим, за да може да се пусне черната водичка и след това ще продължим с другите продукти, докато те станат готови, патлажана ще стане готов, ще го измием малко с водичка и ще го добавим в тигана. Колко продукти горе-долу, като килограм картофи, примерно, или една-две чушки? Горе, да. Да, една-две чушки, килограм картофи, 2-3 главички лук, малко бамя, малко доматинци и това. Може ли да ми разкажете малко повече за това вие от колко време сте членове в пенсионерския клуб? С какво така жените тук и атмосферата ви привлякоха и решихте да се включите? Хайде Миглена да разкаже, докато вие приготвяте. Ами аз съм отскоро в членския клуб. Тук привлякоха мъжените с това, че са свежи, нали, дейни. Патлъджана вече е нарязан. Какво? Малко ще трябва да го посоля, за да може да се пусне черната водичка. Колко време така? Докато приготвя другите продукти, той ще стане готов. Така, слагаме го настрани. Аз тук ще се сложа тигана. Така. Сега? Сега ще нарежа чушката на дребно, тя ще обели лука. И ще сложим всичко в тигана, да може да се запържи. Вие от колко време сте в клуба? Ами аз съм от 4-5 години в клуба. Заварих тук жените доста дейно участие. Имаме в много форуми, в фестивали музикални, в кулинарни фестивали участваме.
Лозаревец е известен с празника на кокошата чорба, където също добре се представихте. Да, да, много добре. Много хубав празник става. Трябва да дойдете, когато ни е празника, да видите. Имам и посещения от съседни села, дори доста далече идваха тази година. И участват всички, правят си с казаните чорбичката, след това се раздава, след като мине оценката от журито, се раздава на хората и става един прекрасен празник. А какви подправки се слагат на гиовече? Меродийка, целинка. Аз в момента нямам май целина. Само с меродийка ще подправим. Черпи пер малко. Аз, когато имам месо, обичам да слагам. Макар и едно зрънце бахар. Придава особен аромат. Особен аромат. По какви поводи готвите гиовечето в Козаревец? Или това си е традиционно? Традиционно ястие и много често се готви вкъщи гиовече. И какво най-много обичате да приготвяте за вашето семейство? И мусака, зелен с месо и картофените ястия. Всичко, което е от българската кухня. Зеленчуците вече са нарязани. Да, зеленчуците вече са нарязани. Сега ще добавя малко сълчица, ще налея олиото и ще ги задушим. Красно, шаренко, с цветовете на българското знаме. Бяло, зелено, червено. Вие тук в клуба сте големи патриоти. Виждам, да, че отбелязвате всяка една важна годишнина. Всяка, да. Всички забележителни дати и на Левски годишнините. Тук имаме, нали, паметник на загинали войни. И там се поднасят цветя и се оказва чест, нали, на тях. Изобщо се отбелязваме така патриотичните празници. Сега ще добавя и патлажана. Ами сега нарязваме картофките на ядро, измитите и да ще ги прибавим към зеленчуците, да може да обогатим гвеча. Картофите са нарязани? Картофите ги нарязахме, сега ще ги сложим в гвеча, след това ще добавим и другите продукти вътре в гвеча. Като задуша зеленчуците, малко трябва да запечатаме месото да се запържи, за да стане по-вкусно. Сега зеленчуците ще ги сложа в гювеча и ще сложа малко месото да се позапържи и него ще го добавя. Сега ще добавям месото в тигана, малко да се запържи и ще го добавим към гювеча.
То предварително вкусено ли? Да, малко със лучица. После ще добавя в самия гювеч малко черпипер, бахарчето и това е. Водичка допълнително си? Водичка ще долеми, като стане всичко готово, ще долеми водичка да се напълни. Месото вече е готово. Сега ще го добавим. Малко червен пипер ще сложа и ще го добавим в гювеча. След месото сега ще добавя вода и можем вече да го слагаме в фурната. Топло ли трябва да бъде? Не, задължително. По-бързо ще стане, когато е с топла водичка за лято. Това е бамя с доматинци. Объркваме го хубаво. Тя е приготвена като консерва? Да, бамята е приготвена като консерва, защото зимата няма, нали, прясна бамя. Лятото, когато има, отиваме в градината, набираме си, готово. Сега гювеча вече е сложен във фурната. Отначало ще го пуснем фурната на по-силно, да може да заври. И когато заври, вече намалява фурната на по-слабичко да си какри, да се приготви. И това е. Ястието изглежда превъзходно, уха е чудесно. Да, вече гювеча е готов. Изпекохме го, сега остава финалната штриха, да сложим малко миродийка отгоре и да сипим, да си хапнем вкусно. Гювеч. Необходими продукти. 3 глави лук, 2 чушки, 500 грама свинско месо, 1 патладжан, около 1 кг картофи, консерва, бамя и домати, 1 морков, 100 мл олио, черен пипер, бахар и магданоз на вкус. Скабо свет.
коце, де яне, царот на пирина. Така завършва ретроспекцията ни за 2021. Обещаваме, че през 2022, зареден с още желание и амбиция, творческият екип на фолклорна трапеза ще продължи да издирва и отразява най-интересното от музикалния и кулинарния фолклор на народа ни. Днешната ни среща ще приключи с танца Пъстри усуканици, музика Валентина Добрева, хореография Марин Василев. Изпълнява детски фолклорен ансамбъл Шарено герданче, град Търговище. Сега трябва да се разделим, но вие бъдете с нас и следващата седмица. Довиждане, приятели!